И ние разкажи нещо за маймунките. Нямаме думи. Хранихме меки муцуни, пипаха ни меки лапи. Не можахме да ги побараме, малко са чувствителни на тема допир. Обаче са много и са готини. Някои с бебета и си играят и се хапят и се дърпат. И горе гърми много яко и ние ще си ходим да хванем автобуса. Но не искаме да казваме на хората, че вече прибрахме едно в чантата. Това е За експорт. точно така. Да. Благодаря. До скоро. До скоро.